Как да си върна ДДС-то при покупка на нов имот? Здравейте! В предишното видео как да правя пари от имоти получих доста запитвания по темата как да си върна ДДС-то при покупка на нов имот. Ето как. Най-добрата отстъпка от цената на имота получаваш не като обикаляш по десетки огледи и се пазариш с продавача, а именно като му върнеш ДДС-то. Законът е предвидил тази възможност, така че използвай я. Стъпките, които трябва да предприемеш, са следните. Регистрация на фирма по ДДС. Разбира се, ако вече нямаш такава. Захранването й чрез целеви ипотечен кредит. Покупка на нов имот и подаване на декларация за възстановяване на калкулираното в него ДДС. Ако го направиш правилно, по абсолютно законосъобразен начин, можеш не просто да си върнеш ДДС-то, но и при бъдещето отдаване на имота под наем да си спестиш както ДДС, така и данък печалба и данък дивиденд. Магия е, но за добра магия ти трябва и добър магьосник.